е отречено да остане светото ти име върху тях, да бъдат съединени в удобно време със светата ти църква и усъвършенствани чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като живеят по заповедите, опазят печата неповреден и уварят дрехата незапетнена в царството ти. По благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе воссия Солнце правды Христос Бог наш, просвещай сущия во тьме. Веселися и ти, старче праведни, приеми в обятия свободителя душ наших, дарующа го нам воскресение. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Вечни и владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха, не си го презрял, а си уредил чрез човечестването на Твоя Христос, спасението на света. Сам ти приеми в небесното си царство и това свое създание, и това свое създание, и това свое създание, и това свое създание, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Така. Четиримата, обърнете се назад. Така. Къде ще отговаряш от името на Нешко? После като ти задам въпросите на те, ще отговаряш от името на първо ти. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всяка негова гордост? Да. Отричам се, казваш. Отричам се. Ти го отговаря. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение? Отрекохте ли се от сатаната? Кажи, отрекох се. Ти, отрекох се. Отрекох се. Духнете символично към земята на дявола, на дявола, и се обърнете. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетали се с Христа? С Христа. Съчетах се с Христа. Поклонете се на Бог, като се покланяте, казва: покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Покланям се на Отца и Сина Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Айде си набия, обърнете се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Ти си за вяра ли? За вяра. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всяка негова гордост? Отричам се. Точно така. Отрекохте ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Духнете надяло и се обръщате към мен. Съчетали се с Христа за вяра. Съчетали се с Христа. Съчетах се с Христа. Така, поклонете се на Христа и казвам първо единия. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Покланям се на Отца и Сина за надежда. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Точно. Благословено царство Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. С мир Господа се помолим.
Господи помилуй. За мира свищи за спасение на душите ни, Господа, се помолим. Господи помилуй. За да стане този, който се кръщава в тая вода, достоен за нетленното царство, Господа, се помолим. Господи помилуй. За да стане тази, която се кръщава в тая вода, достойна за нетленното царство, Господа, се помолим. Господи помилуй. За да стане тази, която се кръщава в тази вода, достойна за нетленното царство, Господа, се помолим. Господи помилуй. За да стане тази, която се кръщава в тази вода, достойна за нетленното царство, Господа, се помолим. Господи помилуй. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йордано върху тази вода, Господа, се помолим. Господи помилуй. За да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господа, се помолим. Господи помилуй. За да се окаже син на светлината и наследник на вечните блага, на Господа се помолим. Господи помилуй. За да се окаже дъщеря на светлината и наследница на вечните блага, Господа се помолим. Господи помилуй. За да се окаже дъщеря на светлината и наследница на вечните блага, Господу помолим ся. Господи помилуй. За да се окаже дъщеря на светлината и наследница на вечните блага, Господа се помолим. Господи помилуй. Като поменем всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и всякога Дева Мария. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дали чрез слизането на Светия Твой Дух освети тази вода, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Мир на всички вас, да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя. Двамата срещу мене ще станете. Не, първо брачка ти. Една крачка назад и ще станете. Така. Така. Шапката ще свалиш. Така. Ще застане. Задръж така малката. Браво. Якото свали. Голямо момчето няма го сваляме нещо, не? Или го свалиме гол? Не гол, чакай ще си. Както прецениш. Ако не тази срам се обличи. Чисто гол. Не, чисто Само гол. слипове. По слипове. Тук. Нещо къде? Бе, ти ничи се нищо не можеш. Само по тениска и по долу Се игра. обличи. Шуте, паде. Няма страшно, бе. Плащах. Няма. Шудай чарапя. Чорапите. Момчета свищи. Срамуваш ли си тия, брат? Много го Как ще се срамуваш? Какъв мъж си? Да, по-малко. Каже, Виж, та няма се срамува си. Те се страхуват. Знаеш,
Аз покрия. Ме кажу на помагай добре. Нади автока. Що да опинча е Не се на море. Сами? Аз покрия. Хайка вас да спокрия. Всичко да ти. Само да видя на три натрачените. Да. Благодаря, голямо. Нищо. Дигай клина на Това трябваше да има сега ще тук с късмата му. ще поини бански да дойде. Добре. Вас да има. Айде, ще погледни на мен. Печат. Помазва се ръбът Божий. Нещо. В името на Отца и Синица. За изцеляване на душата и тел, за да слуша вяра. Твоите ръце ме сътвориха и строиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Така. Айде нещо сега. Станете до мене. Кръстника срещу мене. Кръщава се ръбът Божий нещо. Двете ръцете изгъмнат. В името на Отца. Така по-насилите. Амин. Върти си един крак вътре. Извади го. Айде другия. Това практическо кръщение се намеш. Амин и Сина, двете ръце. Амин. С крака вътре. Браво. И с другия. И Светия Дух. Амин. Пак с краката вътре. Вземи водичка малко и лицето му вземи. Неговата кърпа къде е? Кръстника? Да, ленга диче. Иди там, детето да помазиш. Иди там да помагаш. Нови дрежки, каквото там сте взели. Тихичко, защото продължавам. Айде, момиченце. Само букшко. Момиченцето как да си... Йордан, в името на Отца и Синица, за изцеляване душата, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин! Никиали. Кръсна се също мене. Кръщава се рабинята Божия Йорданка с двете ръце, пипни водата. В името на Отца, скъсна се, по този начин. Айде сега едното кръче първо. Докосваш, другото. Точно така. И Сина с двете ръчички. Амин. Пак скачете. Амин. И Светия Дух. Амин. Късницата, лицето, вземи водичка да измиеш. Точно така. Айде късницата, дай ги да обличиш твоето чадо. Кръстника на вяра. Вземи това. Тук на тази ръчичка кремче. Началото малко, името на Отца и Сина за изцеляване на душата, за да слуша вяра. Твоите ръце ми се хвали към строи, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. И ние помишички да знам към Тебе. Душава се на вината Божия вяра в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин. Айде, ти да го обличиш. Айде го. Следващото детенце, дай за всичките. Да. Помазва се рабинята Божия Надежда, нали? В името на Отца, Амин, и Сина, и Светия Дух за изцеляване душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин. Гръб към тебе под мишичите хвани и стани тук. Кръщава се рабинята Божия Надежда в името на Отца, Амин, и Сина, амин, и Светия Дух. Амин. Айде ти да го преобличиш там в крайката, да не си пречите.
обличат рабите Божии, с дрехата на правдата, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Много милостиве Христе Боже наш, Ти, който се обличаш, светлина като с дреха, подай ми свет.